Как се набира? Гледай сега. Ей сега нагоре. Ще отиваме до слънцето. Роби! Роби! Добре дошли на борда, а? Какво? Стой малко. Стой 3 минути. Свети! Ники! Роби! Няма страшно. Къде сте вие? Ей сега как? Хайде да я набирай се нагоре. Не, Роби. Роби, стой. Ма много тъмно изглежда, бе, човек. Гледай как се набира, гледай. Качваме се. Супер. Много тъмно става. Чай да видим гледка. Гледка, река Темза. Пепи? Да. Мерси. Я да видим. Ето и Цвети. Хело. Я да видим откъде идваме. По-добре не че страшно. Страшно. Не ме е страшно. Аз искам да видя как се вземе надолу много хубаво. Ето реката, ама то не се вижда много хубаво. Иначе тук изгледа е по-хубав от тази страна. Отляво. Тук точно. Роби, виж. Лодките тук. Корабче. Тук има страхотен изглед, минаваме над Бококчарника. Тихо, никой не знае. Отдалече не се вижда. Чакай да видим този изглед тук. Екстра ръката. Айде пак да завъртим. Много лодки има тук. Роби! Да, кажи Пепи. Роби. И после като слизаме надолу ще е готин. Чакай. 2 минути само е клипа. На този етап. Сега се изкачваме нагоре. Много ме кефи като се спускаме надолу. Лифтовете. Преди нашите хора не ни ли махат? То не се вижда нищо обаче. Мърдото са друса там, Винсент май плаче. Ето. Сега ще почнем да слизаме надолу. Какъв изглед хубав се очертава. Хоп. Слънце. Вижте да видите, че има и слънце тук. Всички викат, това е мрачно. Англия. Викам, кой ви излага? Аз как съм дошла, се слънце пече. Айде пак. Изгледа. Спускаме ли се надолу, да? Хора не могат да чак до тяхната кабинка. Не може. Далече се. И се спускаме надолу. Се носи в самолет. Само дайте малко повече се. Тук вече нищо не се вижда хубаво. Кажи, свършиха солетите. Тук вижте, няма в джоба. Остатъци. Goodbye. Много бързо ни спрахте. Да сме на терасата. Да, верно бе. Че каза, аз хищно се сетих. Штрак. Ето и канала. Ето тук, долу. Ще видим тук как се вижда. Ето откъде си ходим. После ще се приберем. Да. Почти се прибрахме. Стига толкова, няма кой знае колко.